И какво стъпи, че аз съм геймър и днес играем World of Tanks на Мистер съм спрял, обаче може би ще спра с Майнкрафта, поне няма гледания. Добре, извиняйте за страничните шумове, ще пробвам да говоря повече, за да не се чуват нещата. А така, а тук отново сме с КВ1. А не, аз последния път бях с те 28. Сега си купих КВ1. Да, да. Окей, окей, добре, супер. Ами, някакво да кажа. Добре, айде, спокойно сега. Просто ще започна бейтъл и ще играя. Между преди много си го апгрейднах това КВ, понеже скоро си го купих, вижте този му повече от мене със същия танк. И да, значи сега следващото, което искам да си апгрейдна е двигателя. Може би и бронята. Сега това много изстреля, който е пана. BDRG1 B2 влиза. И ние просто ще влезем след него. Шофи. Аз мисля просто да дойде тук и да го цепим. Обаче ето там има някакъв КВ1, който ще прави стъпи. Там това ще е сериозно тук. Значи аз просто ще бегам от тук. Ще му вляза на ЕТС там. Не, знаете ли, аз съм проще... Не, защо го уби неща, аз съм майка ти. Добре. Значи всички са там, а не сега се цепят с тях. Аз проще кемпи. О, там има пези, нека слаба, обаче като танк бъдна жестоко. Сега той ще ми вземе ли демидж? Вземи доста стабилен демидж. Сега просто ще го чакам пак. Той бяга от мен, това е доста гуд. Сега обаче идват още двама. Като ако го убият, ще ми вземат кила. И те са мърши. И да им таковам таковата. Я просто отивам при яките, в смисъл при техните силни. Тук имаше некакъв, ето го ето там, а не, това е някакъв друг. Той дали АФК, той АФК. Добре, значи отивам да сцепя. Наше BDRG1 загина, май. Да. О, този първия хеви, бе. Какъв е този? Добре, вече знаем къде са. Аз кои да сам не съм сигурен, че ще ме сцепят. Сега мост е на перфектното място. Взех демидж. Браш отивам, защото умрях. Окей, супер. Защо, бе? Защо трябваше да отивам сам? Кой е? Това крузейдър е най-дебелото нещо. Съм по-дебел от тоса, там звучи, че съм по-такъв, обаче това не е вярно.
циганкото да но да убие Тос. Тук и няма да го убие, защото е слаб и сега да се надяваме, че ще го убие. Дали ще го убие, няма да го убие, защото е слаб, повтарям. Сега да видя, ще убие къва едното, което аз не успях да убия. Не, няма да убие, защото си изхъби удара за това другото и сега ще умре. Виждате ли аз колко съм предвидлив. Него му взема 202, той взима много. Ето това е про. Излези се цепи, нямаш друг шанс. Ще карча над базата и ще ни бият. Взе цели 33 демичи. Оу, би, арчи, ухана, право бе. Кемпи го, мачкай го, шибай го, слабак. Защо? 393 ти взе. Стреляй по него, не стой. Мангал. Казах. Шанс. Като цяло аз представих много зле и умрях още в началото. И сега ще събирам за КВ2, защото КВ1 е... Не искам КВ1. В смисъл, значи сега трябва да си купи ето тази простотия. Тази простотия и след това си купувам КВ2. В смисъл, аз от другия ми профил си купих след този КВ1S и в началото е доста тъп, накрая става яко, обаче КВ2 накрая е много по-яко. Така че ще взема КВ2. Извинете, че да слушате играта, само един... и те имат само един дестроя, две такива си. Добре, като цяло... Горе-долу. О, те имат такъв. Те е слаби. Добре, това е доста добре. Сега се окръща ми шифони с тези, обаче аз съм много по-бавен от тях. Те няма да ме изчакат, защото са гарни, мърши, нещастни. И сега те ще вземат киловете. Аз ще седя отзад и няма да направя нито едно демидж. Уху! Окей, пресъхва ми гърлото, горене. Оф, добре, точно може да се чува, предполагам, така че няма спирам да говоря. Аз ще мина ето тук и се надявам да не ме убият, което не е много вероятно. Не ме убивайте, моля ви се. Съм добър човек. Аз ще вляза ето на онзи тежко, обаче тук през центъра, ако му вляза, няма да е много добра идея. Обаче аз ще му вляза, защото те са ето натам. Аз стоям точно натам и сега ще ме отрепат. Обаче не ме интересува. Сега ще успея ли да го изкача това? Хайде, Димитри. А не, те са там. Това доста добре. За мен. И Кърхил е там. Те имат Кърхил. Това не е добре. Обаче е добре, че е там, защото аз ще мога да се сцепя с този леопард, който отиде там, ако ми... Да, разбира се, че аз не го оцелих. Сега то ще умре. Те могат да му вземат демидж. Защо аз не мога да му взема демидж? Аре, ле! Какво е това? Какъв е този танк? Това не е честно. А, умри, бе. Умри, ти казах. Умри. Твоята семка. Не, факю. Аре, по-бързо, бе. По-бързо. Аре, бе. Окей. Просто се чибам и... Това ще бъде всичко това видно для де. Добре, не се получи. И... Така и реших просто да изиграя една битка с този циганин. С Т-28. Той е слаб, ма. Не да изиграя там, но играя нещо. Нещо другата битка няма свърши какво да бъде. Скоро. И да играя, бе. То стан поне по-бърз. Сега това е от слабите мексчета, от слабите мексчета.
Já som svýknul s inými profily grasa, s nimi som už nada chýl. Byli sa spúne, MX 12, T 12, slabé, malky. Тука разбира и много ме дразни и се надявам да не ме следва, обаче да ме следва и сега преди не може да не направя нищо. Сега ще вляза на някой, както винаги прави, и ще ме убият най-вероятно. Ето на той ще му вляза, там обаче ти има още петима играча. Не, няма да му влизам, защото ще ме убият и така да прекрасно прецених, че... Окей, ще влязем, ще влезем на ония леопард. То леопард много ме дразни. Заглейте по колко дени си. Наши леопарде, аз съм на по-малко живо. Сега като ме причуваща. Не, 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 не. Еми, окей, добре. Това ще бъде всичко от това видео. Надявам се, ви е харесало. Ако така можете да го харесате, да се абонирате. Така аз бях Блед Геймър от Медвижна и пак се извинявам за шума. Даре, чао.